Добър ден и добре дошли. Уважаеми дами и господа, две кризи, здравната и мигрантската, ще доминират общественият дневен ред през есента. Тяхното овладяване изисква организация, усилия и финансов ресурс. Служебното правителство успя да осигури необходимите финансови средства в хазната. За да може обаче тези пари достигнат до болниците, до границата, до нуждаещите се, до медицинските специалисти, до работещите и предприемачите в условия на криза, до пенсионерите, до хората, които охраняват границата, трябва Народното събрание да актуализира бюджета. Затова извиках днешният консултативен съвет за национална сигурност. Въпреки проведените задълбочени дискусии, не постигнахме консенсус. Болшинството парламентарно представени политически партии считат, че дебатът за бюджета може да се води единствено в Народното събрание. Аз от своя страна считам, че това е въпрос, касаещ пряко националната сигурност, въпрос, който изисква максимална мобилизация и консолидация вътре в Народното събрание, която, за съжаление, всички виждаме, не е на лице. Особено при високият риск този парламент да не може да актуализира бюджета поради недостиг на време при неуспешно приключване на конституционната процедура за съставяне на правителство. Ако този парламент си тръгне без да актуализира бюджета, няма да има средства за закупуване на необходимите лекарства и консумативи. Няма да има средства за допълнителни възнаграждения на медицинския и немедицинския персонал. Няма да може да бъде продължена мярката 60/40 и други мерки за запазване на трудовата заетост на наети лица при работодатели и самоосигуряващи се. Няма да се изплаща месечна целева помощ на семейства с деца до 14 годишна възраст. Няма да има средства за усилване на охраната на държавната граница при един все по-растящ миграционен натиск. Няма да бъдат възстановени средствата, взети от МВР при активиране на COVID-буфера, което ще постави Министерството на вътрешните работи в невъзможност да покрие разходите за персонал и издръжка за декември, без да се отчитат потенциалните допълнителни разходи, свързани с увеличения миграционен натиск. Няма да се изплаща пълния размер целеви помощи за отопление на над 333 000 лица и семейства. Няма да се изплаща пълния размер по механизма лична помощ на над 42 000 лични асистенти за хора с увреждане. Няма да има индексация на пенсиите и стотици хиляди пенсионери ще останат под прага на бедност в условията на непрекъснато растящи цени. В тази обстановка служебният кабинет ще бъде със свързани ръце. Няма да може да ползва тези осигурени в хазната финансови средства, а българите за пореден път ще изнесат кризите на своя гръб. Уважаеми дами и господа, в последните дни българите бяха шокирани от изтеклите записи от миналото лято. Запечатали насилието на униформени служители на реда над цивилни граждани. Това е акт, който заслужава внимание на цялото общество. И аз приветствам решението на председателя на българският парламент да свика извънредно заседание на Народното събрание по темата. Приветствам и решението на министъра на вътрешните работи да отдаде заповед за проверка на досегашните проверки
за разследването на този случай. В този казус трябва да се извърши внимателна преценка на всички факти и отговорности. Трябва да се установи цялата верига на отговорност от извършителите, от насилниците до администраторите и политиците, разпоредили или допуснали насилието, или такива прикрили насилието. Защото в този акт ние трябва да реагираме като демократично общество, което не бива да позволява по такъв грозен начин да се тъпчат конституционните права на българските граждани. Трябва да се извърши проверка дали са били ангажирани частни охранителни структури в охраната на протеста и в разправата над протестиращи и по чие разпореждане. Необяснимо е и бездействието на прокуратурата по този казус. През септември очакваме посещение на мониторинговата група за демокрация към Европейския парламент. България трябва да отстои своята репутация като европейска демокрация, в която гражданите могат да разчитат на върховенството на закона, а не тази репутация да бъде поставена под въпрос. Отговорността за насилието трябва да се реализира в съответствие с закона. Благодаря ви за вниманието.